мрачните и дълги зимни месеци най-после свършиха. Отново дойде време за гмурка. Преди да се впусна в нови подводни приключения обаче, реших да поуправя верния си харпун. Не бях полагал никакви грижи за него от 2-3 години и целият беше изподран и обелен. Използвах един слънчев уикенд, за да свърша тази работа, преди да е дошло времето за истинските гмуркания. След като приключих с поддръжката на оръжието, нямаше как да не го пробвам. Шипките са цъфнали и всичко е зелено. Това означава, че и рибите трябва да са започнали своята пролетна миграция. Още като се потопих лицето във водата и стана ясно, че е доста мътно. Типично за този период от годината. Лошата видимост обаче по никакъв начин не пречи на миграцията на платерините. Те инстинктивно следват пътя си на север всяка година.
Направих 20 гмуркания, като всеки път виждах рибата да тече. За съжаление, екземплярите бяха прекалено дребни за стрелба. Надявах се да мине някой кефал или по-едра платерина, но напразно. Все пак, като за първи ден в морето, бях супер щастлив. Следващите два уикенда се наложи да пропусна гмуркането, защото имах ангажименти, а и времето беше доста ветровито и не позволяваше да се гмурка. Най-после в края на май ми се отдаде възможност да вляза отново в морето. Водата вече се беше стоплила до 17-18 градуса и реших да опитам в по-дълбокото за някоя по-интересна риба. Надявах се на врания, защо не и на някой лаврак. Видимостта все още беше лоша и се затрудних да намеря камъните, които в бистро море се виждат от повърхността. Изненадах се приятно от липсата на термоклин до 10-12 метра. Това беше обещаващо. Следващия положителен сигнал бяха пасаж едри змариди, които се въртяха покрай мен на първите няколко гмуркания. Замислих се дали да не стрелна, но все пак реших, че е по-добре да не рискувам да подплаша евентуалните лавраци заради един змарид. На следващото гмуркане, заради мътната вода, не успях да оцеля хубаво място, където да мога добре да се прикрия. Все пак реших да разчитам на късмета си и да не правя опити да се местя, за да търся укритие. Разчитах, че заради лошата видимост няма да съм лесно различим на дъното. Не успях да различа какви точно са рибите, само видях, че са две и че са големи. Стрелях веднага по единия от двата силуета, без особени надежди за успех. Разбрах, че съм оцелил само по звука на макарата. Тъй като не знаех къде съм оцелил, не исках да рискувам и много внимателно започнах да пускам въже и леко да придърпвам рибата. На няколко пъти ми се стори, че въжето улеква и си помислих, че се е скъсала.
За късмет, цялата стрела беше успяла да премине и заради това, че е кримпната напред последната дупка, служеше цялата като контра. Ако рибата беше останала на стрелата, със сигурност щях да я изгубя. За радост, този път късмета беше на моя страна.